Здравейте! Да продължим темата с нагревателите, за изпарителите, различни модификации и видове. За днес съм предвидил едно малко ревю на един изпарител с вертикална намотка. Тоест намотката е по този начин сложена. За целта съм приготвил Nihon 035 и в момента се чудя дали да използвам 2 мм основа или да използвам 3 мм основа. Ако сложа 3 мм, няма да има място да намотая памука около него, както е рецептата. Така че ще предпочита на 2 мм да навия нагревателя. Така, приготвяме едно парче 0,35. Хубаво е да се задържи в макарата, защото после пада голямо навиване. Така, закрепяме по-стандартния начин проводника и намотаваме 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, дали ще стигнат 9 намотки. Много високо ще стане, евентуално 10. Така, стягаме добре около уста получен нагревател. Ето, получаваме едно нагревателче, което ще се опитаме да го сложим по този начин тук. Така. Захващаме най-напред от към страната на минуса на мотката, понеже там може да срезем и да опрем долу в самия отвор за въздуха. Премахваме излишното парче. Така, след което трябва да формираме и края към плюса. Малко с крещички си помагаме, за да направим ъгълчето. И още веднъж една чупка в някакъв такъв порядък. Ето, успяхме да го нагласим. Сега ред е на нагласянето на намотката. Трябва да я позиционираме точно над въздушния отвор. Ето така. След което отиваме на едно измерване. Колко ома е и забърнене, след което ще ви покажа и навиването на памука. Така, тук сме получили от порядъка на 0,72 ома, което, разбира се, на мода ми ще покаже и повече. Едно цяло и 3 показа. Да направим едно бърнене.
Сега трябва да притиснем с нещо отгоре. Разбира се, долния край на намотката трудно се загрява, понеже е много близко до масивната метална част на плюсовия държач. Но това е нормално. Така, може да модифицираме малко и горния край на намотката, но може и да го оставим по този начин. 1,4 Ома се получи на 15 вата. Изпарявам. Така. Сега, какво следва? Значи може и по-малко навивки. Евентуално да се дръпне и отдери малко койера отдолу, но това е въпрос на интерпретации. Сега искам да проверя най-напред дали ще можем да сложим спокойно чашката на изпарителната камера и дали няма коменчето да опира някъде. Така, не, няма да опира, защото се получава в гнездото. Значи спокойно може да навием памука на този нагревател. Много добре би било, ако можем малко да вдигнем нагоре самия нагревател. Ето така. За да не се допира до... Ето пак проба, за да не се допира до металната част и да я нагрява излишно, знаете, че при бърнене обзорето изолатора отдолу може да се стопи. Да, сега се нагрява малко по-добре. Още малко може да отрепим отдолу, но съвсем малко, защото ще разварим конструкцията. Ето сега добре се зачервява вече. Така, обратно на стойката. И слагането на памуците. Сега, слагането на памуците приготвяме едни много тънки фитълчета от органичен памук, които се разполагат по средния начин. Значи дупката я оставяме свободно, защото през нея ще минава въздуха, който идва отвън. Трябва да навием памука около нея. Значи най-напред през тая дупка прекарваме памук, тънко фитилче. Така, завиваме го от другата страна. Затова казах, че фитилче трябва да е тънко, защото се налага да минава отстрани. Така, завиваме го тук и го оставяме в долната част на... Трябва да си взема хубава ножица. Така. След като го напоим... Извинете. След като го напоим, ще кръстосаме двата края. Ето така. Даже
И сега може да го направим с още едно завиване, ако ни е много тънък фитила под винчетата. Може да разположим ето така, му правим едно кожухче. От тая част, от тая страна има достатъчно памук, но от тая част памука не стига. Целта на цялото упражнение е да се навие памук около самия нагревател. Ето, аз съм успял да направя един оборот. Сега ще го напоя. Доста памук се събра. Така, разбира се, полагаме така напоените фитири, за да регнат, както и преди споменахме, над канала, откъдето се получава притока. Ако има нужда от рязане, разбира се, малко отрязваме и полагаме фитила ето тук. Ето така. От другата страна, съответно по същия начин, за да взема течност и от тази страна. От тук се получи малко по-малко, но мисля, че няма да е фатално. Така, даже тук още малко ще го срежем. За да регне както трябва. Хоп. Ето така. След което слагаме капачката, монтираме коменчето, като гледаме да има от всякъде така. Трябва да внимаваме при навиването на нагревателя да не се получи много висока, за да не опре и стане късо в коминчето, понеже отгоре е плюсовата част, но мисля, че тук няма да има никакви проблеми. Правим проба, за да разберем какво сме постигнали. Нарочно не слагам течност и цирия изпарител. 1,4 ома. Обирен пушек. Много обирен пушек и много хубав аромат. Доволен съм от намотката. Това, което мога и ми прави впечатление е, че парата е доста топла и трябва да се намали въздуха, защото по този начин ние имаме почти прав отвор
през въздушния отвор, през нагревателя и към куминчето и парата е доста, доста топла на тези, които им харесва. Това беше накратко за вертикалната намотка. От мен, Смокинг Маняк, до скоро виждане!